Здравейте, на 24 януари започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. В днешния ден, в минутите до 10, ще ви срещнем отново с двама събеседници. В първата част доктор Живко Желязков, заместник директор по медицинската дейност в Университетската болница в Стара Загора. А във втората част на предаването Марин Добрев, директор на Градската художествена галерия, за да ни разкаже какво предстои през 2019 година. И първото събитие, което ще се състои съвсем скоро, една изложба, за която подробности сте научите след 9:30. Започваме с доктор Желязков и разбира се темата, по която сме го поканили, грипа и осложненията от него. Днес стана ясно, че има още един смъртен случай, осложнение от грипен вирус. Той е за съжаление на детенце на една година в Плевенската болница. Вече 16 области са засегнати от грипна епидемия. Стара Загора е сред тях. Тя все още е в грипна епидемия, макар че грипната ваканция бе отменена. Но да почнем едно по едно, както се казва. Добър ден! Добро утро на вас и на вашите зрители! Грипната епидемия в област Стара Загора беше обявена с заповед на директора на РЗИ от миналата сряда, 17 януари, като освен на противоепидемиологичните мерки, които бяха цитирани в тази заповед, а именно прекратяване на свижданията в лечебните заведения, носенето на предпазни защитни средства от медицинските работници и тези, които имат контакт с болни хора, филтри на детските градини и прекратяване на плановите операции, бяха предприети мерки за обявяване на грипна ваканция. Като там има друга процедура за обявяването на самата ваканция, тя е комуникация между инспектората в Стара Загора и Министерство на образованието. Преди два дена, във вторник, в РЗИ се състоя отново едно съвещание на кризисния щаб по отношение на грипната обстановка, където се взима решение да се продължи грипната епидемия за област Стара Загора, но да бъдат възстановени учебните занятия за учениците в област Стара Загора. Това, каква е логиката на това решение? Да ни обясните, защото много родители се чудят. Да. Защо? Самата грипна епидемия беше обявена с една единствена цел – превенция на контактите, които се осъществяват при стопването на много хора на едно място. Такова заведение, в което доста хора контактуват на едно място, са класните стаи и учениците. И тъй като заболеваемостта от остри респираторни заболявания в някои случаи и от грип беше в рамките на допустимите за обявяване на грипна епидемия, но не беше в максимални стойности, РЗИ избързаха и обявиха тази грипна епидемия. И тя даде своя ефект, самото обявяване на грипната епидемия и 5-дневната ваканция, която учениците получиха. Но тъй като в дните някъде между понеделник и вторник се наблюдаваше едно рязко спадане на заболеваемостта от остри респираторни заболявания, се прие, че може да бъдат възстановени учебните занятия в училищата. Колко рязко? Имате ли значи пика, който се появява при една грипна епидемия, както рязко така лавинообразно се увеличава броя на заболелите, така и лавинообразно започва оздравителния процес и броя на хората, които не боледуват вече, са преболедували грипа. Като тази година грипа е типизиран вече, знае се кой е. Но характерното е, че боледуват млади хора. Възрастта над 65 години не е чак толкова много засегната и осложненията, които настъпват, са обикновено при деца и в млада възраст. За радост в нашата така област Стара Загора нямаме за сега смъртен случай. Само да уточним, защо обаче грипната епидемия остава? Грипната епидемия остава, защото все още има, макар и малка, опашка, така да се каже, на самото заболяване и болниците и детските градини трябва да си имат филтри, в които да проверяват кои деца и кои пациенти са болни, когато могат да бъдат връщани, когато могат да бъдат отлагани, някои операции трябва да бъдат отлагани, да бъдат прецизирани. Профилактичните прегледи също разбираме, че са спрени. Продължа. Не, профилактичните прегледи и имунизациите на децата са спрени поради грипната епидемия. Точно така. Но това са мерки, които засягат. Но грипна епидемия е в сила в област Стара Загора. Точно така. Без грипна ваканция. Без грипна ваканция, точно.
Сега да кажем колко щамове са изолирани, т.е. колко болни регистрирани, официално доказани от грип специално в Стара Загора имаме? Нямам тази информация, тъй като... Няколко бяха преди, може би ден или два преди да се обяви грипната епидемия, бяхме поканили доктор Перчемлива, която е директор контрол на заразните болести в РЗИ. И тогава тя ни каза, че декември месец са изолирани 6 или 7 такива случаи на този грип, който в момента е H1N1. Мисля, че това беше щама. Да. А въпросът е, че не при всеки преглед се изолират такива щамове за лабораторията. Така е, трудно е да бъде типизиран на точно вируса, който причинява заболяването, когато обаче то протича с осложнения от страна на белия дроб или на сърдечно-съдовата система и имаме така влошаване на самото състояние на пациента, тогава задължително се прави вирусологично изследване, като пробите за вирусологичните изследвания се изпращат в Националната болница за заразни и паразитни заболявания в София, където става типизирането на вируса. И действително, от да кажем примерно 15-20 такива тежки случаи, за които сме изпратили проби, около 3-4-5 се връщат с доказани на грипен вирус. Да. Какво означава сега тежки осложнения според вас? Според нас, лекарите, тежките осложнения са обикновено в детската възраст, когато едно дете, което е заболяло от остра вирусна инфекция, започне да не спада температурата, появи се кашлица, спадне имунитета на пациента или на детето, в резултат на което се насложи и бактериална инфекция допълнително. Която как се открива? Която вече започват признаците на една пневмония най-често, тъй като най-често осложненията след вирусните инфекции са от страна на белия дроб. При децата са пневмонии и при възрастните, разбира се, са пневмонии. При по-малките, както е в случая на кармачета или на до една-две годишна възраст, има и бронхиолити. Това се потвърждава от... Бронхит е тежко осложнение ли? Бронхиолит. А бронхит? Бронхита не е чак толкова тежко осложнение, тъй като то е само на бронхите на трахеобронхиалното дърво, докато бронхиолита е вече в алвеолите на белия дроб, там стават... Да. Как се доказва това? С рентген или... С рентген и на клиничната картина. Да. Развива се дихателна недостатъчност и вече на целият този фон на тези осложнения може да настъпи, макар и рядко, както виждаме, има такива случаи в България и летален изход от самото заболяване. Няколко такива случаи вече има, мисля, че за повече Пловдив от 8. Имаше две обявени два случая за починали на млади хора. В Благоевград има дете и сега в новото, в Плевен. Сега е в Велико Търново, бременна жена с 6 годишно дете, също с осложнения. Всяка година, между другото, и когато има грипна епидемия, настъпват такива осложнения, има такива смъртни случаи. Това е в... Всяка година ли е така? Или тази година е с повече? Може би, ако се направи една статистика, ще стане ясно, че почти всяка година е така. Сега това последния случай от снощи, от тази сутрин, който видяхме, беше на едногодишно детенце, на което лекарите не са могли да спасят в университетската болница в Плевен. Само един ден е било болно детето, смисъл разболява се и на следващия ден вече в изключително тежко състояние го приемат в болницата с дихателна недостатъчност, доколкото разбрах. Защо толкова бързо се развива и това не е ли причина за безпокойство? Че няма гаранция, че ако се разболееш и след 6 часа няма да вече да си с така, почти на границата на живота и смъртта. Малките дечица винаги са били проблем, когато на тази малка възраст направи контакт и получи заразяване с какъвто и да е било вирус. И поради тази причина те нямат още изградени свойства и антитела в телата си. Те получават или от кармата, или от майката са получили антитела. Тяхните защитни сили винаги са били по-малки и затова обикновено рядко настъпват осложнения при малки дечица, защото те не правят контакт и няма как да направи контакт с болен човек, за да получи тази зараза. За разлика, примерно, от по-големите деца, където контакта се осъществява и в училища, и в детски градини, те излизат и играят на улицата, събират се на место. Така че винаги при малките бебета и при кармачетата е много важно да няма връзка с
болен човек, който да принесе този вирус. Да, но в случая вече постфакто имаме такава инфекция и казват, че дори не е грип, а е остра вирусна инфекция. Остра вирусна инфекция, ще се вземат проби кръвни. Не, напротив, каза тази сутрин говорител на болницата, че са сигурни, че не е този щам на грипа, е възможно, просто тежка вирусна инфекция. Може да е така. И затова ви питам, как да са сигурни майките и какво да правят, макар че майката на това дете още същия ден го е завела на общо практикуващия лекар? Общо практикуващите лекари са първите, които осъществяват контакта с болните пациенти от остри респираторни заболявания. Когато се установи вирусна инфекция, е груба грешка да бъдат предписвани направо медикаменти от групата на антибиотиците. Тогава, когато има показания и да се лекуват вирусните инфекции, трябва да се използват антивирусни препарати. Включително и при малки деца, така ли? Не, не включително при малки деца, говоря по принцип. По принцип. По принцип. Когато обаче настъпи вече осложненията и те, обикновено тези осложнения постъпват в болницата, тъй като самото заболяване, вирусното, то ако протече нормално, без да има осложнение, в рамките на няколко дена само се отзвучава и поради тая причина ние лекарите никога винаги съветваме да се останем вкъщи, да се пият топли напитки, да се вземат симптоматични лекарства, понижаващи температура, главоболие, общо отпадналост, витамини и така нататък. И това е един нормален ход на заболяването, но за съжаление... Настъпват осложненията по няколко причини. Първо, зависи какъв имунитет има изграден самия човек и дали е възможно да се прибори. От какво зависи изграденият имунитет? От самото състояние, ако щете, от психичното му състояние, ако щете, от умората, от стреса, от храна, от много неща. От една страна, от друга страна, зависи до каква степен самия организъм има съпътстващи заболявания. Поради тази причина, друга година, тъй като боледуваха много хора с по-напреднала възраст и с повече придружаващи заболявания, там смъртността беше по-висока. Тази година, може би, без да сме сигурни, може би този вирус, този щам е бил преди 40-50 години пак в такава грипна епидемия и по-възрастните хора на 60-те години са прекарали, може би, този грип и поради това, че са изградили имунитет, сега по-рядко боледуват. Може би това е Макар, че имаше два случая пак тази година на възраст. Може би първите случаи бяха на около 89-90 годишни мъже. По наше така наблюдение в университетската болница някъде пика по заболяванията, вирусните започна малко след Коледа. Тогава ли регистрирахте? Тогава започнаха, да, първите, които започнаха да идват осложнения след вирусните инфекции, като задържаха особено при децата едно плато на самото заболяване, което върви в момента. Може би сега е момента да се обърнем към това какво е състоянието и какво ще ни разкажете. Да, не само в момента, още как се справихте. Вие започнахте да разказвате, че след Коледа са започнали след да идват. След Коледа започнаха да идват какви пациенти дойдоха първо? Обикновено идват пациенти, които имат осложнение от страна на белия дроб, тъй като ги приемаме в клиниката по пулмология, в първа вътрешна клиника в там се настаняват някъде средно от нова година насам заетостта на леглата е някъде около 30-34 човека постоянно имаме в клиниката, които се лекуват. А колко е капацитета? Капацитета по разрешително са 26 легла. Тоест имате отгоре? Имаме отгоре 5-6. Къде ги настаняват? Настаняваме ги на базата на първа вътрешна клиника, тъй като двете отделения са в едно. В нефрология и в ендокринологичните лигла. Ползвате... Ползваме тяхния капацитет. Капацитет на съседни отделения. В детската клиника, където капацитета е 40 легла, винаги са заети на 100%, плюс-минус няколко легла отгоре. Като пък там на помощ ни идват инфекциозното отделение, където е разкрит и противогрипния кабинет, който УМБАЛ разкри, където всеки един, който има така признаци на грип, може да отиде да се прегледа. Между другото, може би организацията беше добра, може би и личните лекари си свършиха доста работа, но за разлика от други години, тази година има по-малко обърнали се директно към противогрипния кабинет пациенти. А това по-добре ли е? Защото да, може би има две страни, тъй като хората или поне национални консултанти, да кажем, цитирам, по заразни заболявания казват по-добре
Първият ден направете консултация по телефона с лекаря. С общо практикуващия лекар, отколкото да ходите там, защото първо, правите че контакт. Правите контакт, второ, че сте толкова зле, че не това можете да се дигнете да, от леглото. Така е, наистина е така и... И по-добре да отидете в... Или въобще съветваха хората, ако нямате спешна нужда да ходите при общо практикуващ лекар и не е свързано това заболяване с грип, по-добре не ходете, за да не си докарате грип там, докато чакате. Така е и наистина всеки един индивидуално би могъл да прецени как се чувства и дали трябва да отиде на лекар или не, но когато повече от 2-3 дни симптомите не отзвучават и не се проявяват първите признаци за рековалесценция, за оздравяване, човек трябва да се обърне задължително след лекар. Третия ден казвате? Втория ден, защото тогава някъде настъпва пика, през който преминаваме и започва оздравителния процес. И тогава настъпват и усложненията. Ако четвърти, пети ден температурата не спада, появи се кашлица, започне отново един решут на самото заболяване, задължително трябва да се търси медицинска помощ и то често пъти може да се стигне до снимка на белия дроб, рентгенова и така кръвни изследвания. Е по-добре да, ако има съмнение лекаря наистина да назначи тази точно снимка. Точно така. Само да кажа, че има обаче и случаи на възрастни хора, в смисъл в активна възраст, не нали, след в трета възраст, но да кажем на 40-50 години, които получават това осложнение след първите 24 часа и говорим за двустранна пневмония. Толкова бързо може да настъпат такива случаи, но те за радост са много рядко. И обикновено все пак самите хора се чувстват достатъчно зле, за да се обърнат към лекаря. И за да може веднага да се реагира. А кога разкрихте този противогрипен епитет, кабинет в инфекциоз? Миналата седмица в сряда, при обявяването на грипната епидемия, беше разкрит този кабинет. Между другото, това беше едно от указанията на районната здравна инспекция към управителите на болничните заведения. Кой може да се преглежда? Всеки един. Трябва ли му някакъв документ? Не, никакъв документ не му трябва, просто трябва да се обърне, да отиде до самия кабинет, който е на базата на клиниката по инфекциозни болести. А в самата клиника приемат ли се пациенти? Да. Когато има осложнение от грип, дори има и клинична пътека грип, по която могат да бъдат лекувани пациентите, тя е точно в клиниката по инфекциозни болести. А осложненията на самия грип, като пневмонии, като бронхиолити и така нататък, те се лекуват вече в вътрешните клиники, в пулмологията, в педиатрията. Можем ли да кажем колко в момента са пациентите в пулмология? 32 човека са към тази сутрин, да. И 41 деца са в клиниката по детски болести. В какво състояние са? С осложнения, в тежки състояния, терминални състояния нямаме пациенти. Вчера от Казанлък се обади доктор Манова, която е директор на общинската болница в Казанлък. И тя съобщи, че има жена, която не може да се справя там на место с белодробни осложнения. Транспортирахме я до университетската болница и беше настанена в интензивното отделение в КАИЛ. Да, точно това ще да питам в интензивното колко има Мисля, че е само тази жена, която вчера постъпи. Сега нямам сведения тази сутрин какво е състоянието, но самия факт, че е в КАИЛ, значи, че е била доста увредена, доста тежко състояние. Пак от грип? От грип, да. Докато тези в клиниката по пулмология, с какви заболявания? Те са с остри респираторни заболявания, протичащи с осложнения, с пневмонии. Какво е лечението в такива случаи? Лечението в такива случаи е да се започне противовирусно лечение, ако е на базата на вирусната инфекция. То не е ли късно вече, ако има осложнение? Да. Ако има вече насложена антибактериална инфекция, тогава се започва с антибиотично лечение, като се покрива различен спектър от страна на антибиотиците, грам положителни, грам отрицателни. Ако може да се направи и да се изолира причинител в хемокултурата, се започва точно чувствителния на съответния антибиотик. Така наречената антибиограма. Антибиограма, нали, така? Точно. Не трябва ли да се прави задължително на всеки антибиотик? Не е задължително. Започва се емпирично. Ако има ефект добър,
който да се отчете след 24 часа, просто не сменяме антибиотика. Но понякога, но когато, го сменяте. Когато няма ефект и минат известно време, тогава задължително се взема хемокултура, прави се антибиограма и се назначава точния антибиотик. Но самото отчитане и поникване на самия микроорганизъм изисква известно време, около 48 часа, така че ние нямаме възможност да чакаме точно да намерим кой е причинителя. Затова винаги започваме с стандартните в кавички. Ако лечението е антибиотично, кога пациента да... Или как преценявате дали пациента може да се лекува вкъщи пак с антибиотици или да бъде прият в болница? Това го преценя лекаря, който е дежурен, според находката обективната, която намира при прегледа на пациента и според снимката рентгеновата, която почти винаги, да не кажа, 100% се прави. Ако има пневмония, която е така с големи размери, обхваща повече от белия дроб, ако човека е доста интоксикиран, има левкоцитоза, цереактивния протеин са завишени, това са се индикации за приемане на, в болницата. Колко време стоят обикновено около такива пациенти? Около 5 до 7 дни. Около 5 до 7 дни, ако нещо допълнително не се насложи. При децата как стоят нещата? При как дечицата, ги лекувате и колко време долу горе? Толкова, престоя? Около 5-6 дни те престояват. При тях... Казват, че при децата много бурно се развиват началото симптомите, но децата, толкова бурно и бързо очумяват. Тъй като аз съм така детски хирург и се занимавам с деца, питам. Мога да ви кажа, че те са бързо разболяват и бързо оправят. И обикновено идват в доста така тежко състояние, когато започне адекватното лечение, бързо настъпва и отговора. Те имат така по, как да се изразя, по... чувствителни към оздравяване, отколкото възрастните, тъй като организма е млад, той се развива, расте, и го бързо го преодоляват. И обикновено за 4 до 5 дни едно лечение на една пневмония, ако не се осложни допълнително или ако не се затегне, както казваме ни, приключва. Тогава пък настъпва другия момент, че искат всички да си ходят веднага вкъщи. Но това са ежедневни неща. А колко трябва да стоят по принцип? По 5 дни е така наречената клинична пътека, като минимален болничен престой. Добре, ако не се оправи за 5 дни и свършва клиничната пътека. Това е минимален болничен престой. Тоест, да. Минимумът е този, който трябва да остане. Никъде няма максимум. Къде настанявате децата, които... За сега се справим като капацитет. Ако има едно, две или три надхвърлящи дечица, имаме легла в инфекциозното отделение, там също можем да настаняваме. Но с сега... придружител ли са децата? Това също питат родителите и се вълнуват. Да, с придружител са до 7-8 години задължително, защото трудно може едно 7-8 годишно дете да се справи само в тая обстановка непозната. И над вече тази възраст, по желание на самите родители, могат да останат. Но не спирате родители, които искат да... Разбира се, няма смисъл. Те очевидно нямат легла или по-скоро... Не, те се ползват от това да бъдат там като придружители, без да имат възможност да бъдат настанени на специално на легло или пък на някаква друга стая индивидуално. Можем да осигурим 1, 2, 3 такива VIP стаи, грубо казано, но няма как за всички да бъдат осигурени. Моля ви да кажете дали е достатъчно топло в болницата, защото няколко пъти тази зима научавахме, че има проблем с отоплението. От някъде края на ноември започна газоподаването и топлоподаването съответно на парно в сградата, основната на болницата. И от тогава до този момент температурите никога не са излизали извън на комфорта, който е... Колко? Между 18 и 26 градуса. Това е комфорта. И ние ги държим винаги в тези параметри, като... Съответно, не подаваме нон-стоп парно, така да се каже, а според температурите, които са навън, 2, 3, 4 или 5 пъти в денонощието за по 2-3 часа гори по тела. А защо не е непрекъснато? Защото първо няма как да се поддържа една по-ниска температура на самия котел. Второ, това значи много сменен режим на работа.
и поради такива реорганизационни... Защото вкъщи обикновено върви непрекъснато климатик, върви непрекъснато газ. Да, така е, но в самата болница така ние сме направили просто нашите изводи. Въпросът е да не е в ущърп на пациента и да носят печки, защото и до там се стигало често. Аз, не, в тази година пак казвам... В момента гарантирате, че няма такъв проблем. Абсолютно. Да. Тази година проблем имаше в началото на отоплителния сезон, тъй като имаше там неуредени ни спорове с овъргаз мрежи, които за около 4-5 дена се решиха и оттам нататък никога не сме имали. Даже много пъти колеги, ваши журналисти са идвали на интервюта в болницата, казват, при вас е топло, горещо. Чак горещо. Горещо, да. Се обличат. Сега ние няма да идваме да проверяваме поради ред причини, едната от които, че не можем да влезем сега заради грипната епидемия. Може, сега в момента. Но нека да кажем и мерките по отношение на дезинфекция на отделенията, дали има някакви по-специални изисквания. Значи маските, лицевите са абсолютно задължителни. Също така дезинфекцията на ръцете и пода и повърхностите, които са в контакт с пациентите, задължително се третират с препарати. Свиждания, да разбрах, че свиждания няма. Свиждания няма, като в часовете за свиждания се дава информация на тези, които искат да получат информация. За хубавата страна на века, в който живеем, е мобилността. Всеки един може да вдигне телефона, да се обади на доктора, да, който е лекуващия, да получи информация. Имате ли достатъчно персонал в тези отделения, за които говорим? Да. Аз по принцип искам за сега да питам, нека да се концентрираме в пулмология, да речем с колко лекари разполагате. Нормален брой лекари, те са си все толкова, колкото са си били. Да, какво значи нормален? 7 човека в момента са на работа. 7 лекари, да. За колко пациенти? 32. Но те не дежурят нон-стоп по 24 часа, те си имат график. Имаме 7 пулмолози. Има. А в детското отделение, детска клиника? В детската клиника, там колегите са някъде около 12-13 човека с специализанти. Педиатри. Със специализанти. Орил, да питам ли? В Орил има някъде около 8 специалиста и към 7 специализанта. Казвам ги така на излиз, без да бъда... Да, можем все пак някаква... Но долу горе... Картина да очертаем. И в инфекциозно отделение инфекциозно отделение... Знам, че има проблем с инфекционисти по принцип. Не, при нас специално няма. Там са някъде около 6 човека, 7 колегите, които са с специалист. Да, нека да кажем, че това е единственото инфекциозно отделение. Както единствената пулмология на територията на... Единствена пулмология, инфекциозно. Детско има. Детско има, но детска хирургия няма на друго място. Детска хирургия няма, неврохирургия няма и гръдна хирургия. Това са 3-4-5 структури, които са уникални за нашата болница. И накрая можем да направим заключението, че нямате сериозни осложнения или хора в критично състояние следствие на осложнение от грип на територията на нашата университетската болница. Това е един категоричен извод, който можем да направим. За този момент до сега нямаме такъв случай, който да бъде така изтъкнат, че от осложнение на грип, че има опасност за живота на пациента и така нататък. Няма до този момент. Но според вашите статистики, вашите наблюдения, така пикът, както се казва, на грипа, не е много отминал, нали? Защото казахте, че болните са едно постоянно число. Грипа е такъв тип епидемия, че тя започва лавинообразно и лавинообразно свършва. При нас в болниците вече се задържа платото и идват осложненията. Значи ние не можем... Да кажем, че не се увеличават. Да, точно. Добре. Така. Те се задържат на едно също ниво. Точно. Добре. Благодаря ви за участието. Благодаря и аз. Рекламите сега, след което очакваме професор Марин Добрев, директор на художествената галерия в Стара Загора. Така че останете с нас.